Здравейте, драги зрители! Аз съм Алекс Гейминг и това е част 2 на имението. Да, ако не сте гледали първата част, трябва да я гледате, за да разберете за какво става дума тук. Тъй, че я гледайте, ако не сте. И оставете в някакъв коментар, лайк и така. Знам, че свърши неочаквано. Да, наложи се. Ще да ви кажа ли защо? Да, ще ви кажа. Докато разглеждаме. Казва ми, че паметта ми вече е свършила, нали нямам памет. Сега, че памети трябва да приключа. И ми го спря автоматично. Окей, няма батерия. Лаги ми. Ох, писна ми. Трябва да се пробим пътя. Да се прави. Уха, който нещо. Това изглежда покрива. Вижте как са го правили. Как го правят професионалистите. Трябва да има опора да ни пропадне. Нали така? Ох, дай-ка видим как изглежда високо. Лота. Какво е това? Охо. Готино. Чакай, тук има един момент. Тук имаше нещо голямо, което не допустихме. А трябваше. Не е това, нека. Грамотевец. Ето. Не е това, не е това. Ендермен. Скелети. О, това е зомби. Ох, светлина. Ямо. О, не. Прилепи. Приближаваме се. Той не сме го посещавали с нас. Пропуснали сме го. И как тук, точно тук се отзовахме. И много пропуснахме. Това много прилича на един друг мой видеоклип. Не знам дали сте го гледали, но трябва да се гледате. Тъй, че аз не се гледате. Там това беше специален Halloween епизод, който в една друга къща. Духовете. Но няма духове, спокойно. Няма истински духове. Който аз построих. Добре. Спирам да лъжа. Не съм я построил аз. Изтеглих я. Няма да се направя. Трудът да строя подобна къща на духовете. Трябва да благодарите на човек, който я е построил. То е истинско. Проведето пак се върнахме в тази стая. И не. Често казвам, имаш още един такъв етаж. Няколко етажа с тези стаи. Ето пак с царската гледка. Но този път подъжда и всичко не можем да я видим. Долу се изпусна мъгла и сме на по-високо. Последния път. Тук. Знам, че са имали запан. Да построята. Портал, опа. Не пречи. Ето, нека го довърши. What the fuck?
Къде се озоваваме? Къде? Тук приключва нашата втора част на Minecraft Pocket Edition. Имението. Ето, дано ви е харесало. Очаквайте нови видеоклипове от Alex Gaming. И абонирайте се за мен. Това ще ви кажа днес. И ай, чао!